да бяха минали отгоре. Гледай. Майко мила. Най-вероятно е пиян. Аз не смеем да му се заварим, честно Не, казвам. съпри, че отдолу идва камион. Чакай, бе, пак. Удари се о знак. Майко мила. Леки колена, глед. Не можа ли? Тия там не имат някакъв дежурен, бе, да слезне надолу. Той огледава всичко е потрошено, момче, той нищо не вижда. Глед, какво прави? Съпри, спази по-голяма дистанция, че почнава да притеснява нещото. Ще взема тръгне назад, не мога избегаме. Глед как съм огледал. Ле. Аз не знам, той може да ни манет. И на моята са пак обратно, гледай. Може и да не му е добре нещо, ама знам ли го? О, ускори. Рейсове, майко мила. Не знам, аз ако е пиян, да ще го настигна, разбираш? Пеша ще го настигна. Съпри. И къде? Сега че се ударат, гледай сега какво става. Гледай. По колата. То качили се на магистралата, аз няма да се кача по това. Знаеш пак касапщина ще стане. Касапница. Има ли откъде друга да се кача? Има ли как да си жмукнеш? Чакай. Не смеем, бате, камци. Той е... А то слезне ли долу? Съпри тук, съпри, че си еба майката. Гледай какво стана.
Ще обута хората. Бегай, бе! Бегай, бе! Погледни го! Бегай, бе! Ще завива. Чакай, че ви завърти. Как стигна до тук този човек, не знам, казвам ти. И такова нещо виждал ли си? Не. Маня гледа на никой не го прави никакво впечатление. До там е, бате. Скърши го като вафла! Сега се ударих на чева. Ще удари човечица. Та, как изтръкна от там като... Удари човек. Там се запали. Удари го. Кажи ми откъде да го заобиколим. Да слезнем поне да угасим това. Па не го знам! Да не му е лошо нещо! Това видехте ли го? Гледали изобщо? Да не е пиян, да не му е лошо нещо. Ма той през цялата яблоница така кара. Добре, че ората бегат поне. О, свърши. Това беше. Айде. Гледай как не спира, бе! Бах ти, човек! Ела насам пъти, бе! Този човек не е добре, Ганти. Ма той изобщо гледа ли този човек? Той е пиян, бе! През цялата яблоница е така. Изпълбота всичко горе! Той гледа, бе, човек, той е пиян! Той е пиян, той е! Ние звънехме на 112. Той е пиян, бе, човек! 3 челни удара ще да направи. Сега и табелите, че изпълбота, чудесно. Това те заобикалям. Давай, тръгваме. То какво беше? Свърши. Снима ли поне колко? И колкото можах. Давай. Той Георги е на мотика, батко.